Здравейте, тичери! Браво, да, добра. Тук сме с Авелин, Марто и още две момчета с Крис. И сме на Дрен. Ще ловим пастърви и ще тестваме нови примамки и нови въдици. Както и ново влакно. Аз и брая тествам ареала, а Адалин ще тества други две. Да видим кои са най-добри за риболов на пастърви. Мисля, че и трите са подходящи, но Адалин май за двете, които са по-подходящи от ареала. И сега отиваме да разберем коя е по-добрата въдица. Днес ще тестваме различни, нови въдици, нови неща, така че ще бъде интересно. Надявам се да успеем да хванем по някоя риба. Хайде да започваме! Става хора за рибяването на водоема. Всяка сутрин се пускат риби. Новите риби раздвижват старите и се получава интересно. Да видим сега дали ще се случи така и дали ще се получи риболов. Там се хванаха 2-3 риби. Сега отивам при другите аз. А вятър е ужасен. Здрасти, има ли нещо? Една. На спининг излиза ли? Една. Е, това е добре. Здрасти. Весела Коледа. Ти излиза ли нещо? Рибите са повредени. Тука, нали? От края? Да. Майко, да ти бъде. Момчета, как е на резервната скамейка? Има ли ги, има ли ги? Дали сме си ги и си ги мовим. Нямам чукване. То никой няма. Я да я пробвам, бе, сега ще пускат риби. Аделин хвана първата риба. Направи се в тето на новата въдица. Мега яка въдичка. Nord Stream артефакт. Нещо ново на българския пазар. Брутална въдица. Брутална изработка. Както виждате, на доста добра и достъпна цена ще бъде. Това е 6.5 варианта. С 105 грама, 0.85 грама, спокойно лови на клатушки мята, пробвал съм до към 3 грама, още не съм слава по-голяма, но сигурно ще мята и по-голяма. Силикони за костурчета до към 3 грама със сигурно ще ги работи добре. Мятах преди малко и може би около 4 грама в черви на либра. Либра почерпите. И ето, това изработка просто брутално. Всичко е пипнато мега яко. Водачите какви са? Това е Sea Guit, титаниеви водачи. По спомен бяха точно тия. Титаниева рамка. Много добър вариант. Общо взето перфектен баланс. Въдицата има перфектен баланс. Ето тук може да видите с Twin Power, то по-скоро така. С Twin Power 2000. Е... Викаш за спива. Като плесница на носи пас. Как се сгъна това прачле обаче? Много яко. Кефа е на макс. Въдицата ще се сгъва, ама си има гръбнага, ще кеф твърдява. Да. Ти позволява да ги напълш и да ги дърпаш. А, какво викаш на розово? Да. Я покажи, да, покажи, не крий, не крий, не крий, на какво удари. Ето. Хоп, ринго миди. Двуцветно. Преди това на зелено ринго миди. И така. Хай! Пускай! Значи тая е... Че тая е хубава. Дайте ми кепа. За Бога, братя. Браво, тая е добра. Голяма примамка, голяма риба се лови. Ти си мълчи. Тая те взе по-отвътре. Е, отвътре, ама аз смето нарочно тежката клачка я влачах по дъното. Да, аз това ще сети, че са легнали долу. Виж, много бавна проводка с чукване. Да мога по дъното леко да провлача. Я взе веднага. Я покажи. На каква проводка? На бавна проводка по дъното с леко почукване
върха да повдига по-малко и мезе веднага. С first order 3,6 грама. С по-тежка, а тя въдицата не ти ли е по-малка грама? Не бе, води ги без никакви ядо. Даката хвана бе. Това не е риба. Не е риба. Гледай къде я, гледай къде я закара. Откъде я накажа? Идва към там. Браво. И тая малката как раздрънча дансинга. Браво. Това да знаете, че мога да е некой толстой. Не, не. На попадането да. Вземете кепа, ей. Дай го, Адик. Заби се в папурите и сега я чакаме да си тръгне от папурите. Айде тръгни, бе. Нема, я там на върха, виж къде. Е, тука в папура, е, цека, цека, е, тука по папура. Точно до тука ще стигнеш. Не, бе, тука, бе, през папура, бе. А, така. Дай, бе, ще стигнеш. Е, ти въдицата, брат. Чакай. Добре, е, отпочинал. Е, ти въдицата, бро, из въдицата. Смело, бе, цека, не е дълбоко. Дай с ботите ще наджапам. Там е рибата, там е рибата. Браво, бе. Браво, бе, тайгър. Ау, тая голема, брат. 2 кила. Дай. Е, това не е истина. Дай на мене. Абе, ти Мишка, как ми си скочил още? Не знам. Е, така съм. На нисък старт. Браво, бе. Я се надавим сега на финала. Няма. Браво. Дай хубаво, Рио. Знаеш къде я взех? Е, там от беседка. При пропадането. На 60-я метър. Браво! Дай пет, тенки! Полагай, туст! А? Къде е бат Васко запалил лънса? Ей, ма верно, аз трябваше му се оба... Той тука можеше да си запали... Ей, та... Можеше да сготви некоя... Ама виж, та, каква е туста, бе, врата? И как се е пробила, хуй, та не има откачане, да. Да. Та не има откачане. Я затова си това. Обаче е бати кефа, защото я дръпнах некъде от 60 метра. Метнах тежка колатушка, 3,6 грама. Това тлъще и го пратих точно е там на оная беседка, може да я видите. Падна 10 метра преди нея и на пропадането взе. Чай да зумаш. Яме, ще тракни се. Ай, сега правим тест на новото влакно. Браво, бе, дака! И даката хвана! Дай! Ама ще изпусти. На какво фана, бе? На зеленичкото? Да. Чисто нова. Сега я отворих. Мали, как се сгъна тази въдица на тази хартия? Чакай, бе, аз ти си пусти. Кисело мляко изгорена. Аделин, докато говори по телефона, фана още една. Я да видим въдицата как се сгъва. Добре, бе. Риба с кепа, добър. Подритва. То ги разби. Не мога метна от него. Вижте как се сгъва. Айде, още 38 и ще фанеш всичките риби, къде познаха преди малко в бидоните. Та е по-дребна. Да я върна. Върни, пусни я да порасте. Марто, ела бе. Ела да си фанеш една от твоите. Ей, тука, ела да си фанеш една от твоите. Гледай как е, Аделин, как е направил мазно аванщето да ги бори.
Имаме. Даката как я изкова? Шелитна, бе! Шелитна, бе, дака! И тая е добра. Да, да, то се усети. Леко, леко, леко. Тая от хубите. В твой стил. Аванс няма. Дай, кепа, предай нататък. Да, то ти... Ти си я кепна. На какво удари, бе? Пак на зеленичко. Пак на зеленичко. Любимото. Браво. И Аделин как е нагласила ваншчето? Е, то провокейтър не им дава шанс. Аре, Дака, кепни ми, бе, кепни ми. Не, даже тичам, тичам. Айде, бе, да те видя как тичаш. Браво, бе. Той ми върна и аз неговата я кепнах. Той като те беше изкарал на скарата. Чакай, не вади. Абе, Крис, ще дойдеш ли, ме ще тракнеш? Момчето ме снима, направи ми страшна снимка, аз го помнах в десетката в качулката. Крис, той не мърдай, брат. Хоп, откачи се. Я, виеме и на тебе ли на зелено ти бие? Пак на зеленичко. Зеленичко. Ма твоето е с черно, дай с син. Видя ли я как ти удари, поне си чила. Да. Получава се приятен риболов. Всички ловят и има доста риби. А Дарин дали стана след четвъртата, напрегна се. Тук заехме му позициите и изостана в състезанието. Но вятъра оттихна поне при нас, там ги духа на стената. Всички предполагат, че рибите са на стената, обаче ние тук им правиме такова меню с клатошките, че не могат да стигнат до там. Толкова се кефат на нашите примамки, че не могат да стигнат до стената. Аделин и мята, какво мяташ, бе? Цвят диня. Е, в момента е пирика. Зелено, розово, с черен гръб с брокат. Запомнихте ли? Който го повтори това в коментарите, печели награда. Чакай, че... Ле, бе. Абе, това е големо, бе, брат. Не, риба е, риба. Пастърва е, брат, пастърва, ама аз помих, че... Защото съм разхлабил аванса, брат, ле, ама... Не е ли пастърва, бе? Пастърва, ама е добра, брат, бе. Защото... Некой ще я кепне ли? Бичис? Ай, че съм провокативен днес! С на Марто Клатушка. Марто, ева ме штракнеш. Зе. Ето на какво удари, на ярко-оранжево. Страдиче 2500 CI4, стария Ванко Форд. И на провокатора. И тая тестваме, доста прилично се огъна. Тая ми харесва май най-много за сега. Бата, мисля, че току-щото се щупи телефона, момче. А? Току-щото се щупи телефона. Не се е щупил, бе, така си беше. Така е сцепен. Пукнатината ли? Да. Това е от тогава, като падна в гьола с костурите. Ако не сте гледали това видео, може да го видите тук. Ма верно. А, не, тая артефакта, брат, си е баш за тия риби. Това ме иске. Не е като на другата. Тая е добра. Как се сгара? Аз така въйца не съм и ловил. Оу, тая е добра, бе, брат. Ма виж, че имаш брат нагля да напълш, не е съвсем лига. Абе, според тебе има. Аз съм свикнал на бая гръбнаци. Ще да дигаш и да я фърляш зад гърба. Така де. На First Order, че черно с оранжевко. Обаче е, това е въдицата баш за тия риби. Това ми хареса. Това си е баш... Ери-амери, ама провокатора па е по-такъв, по-универсален. Е, да, бе, доста по-универсален. А докато тази си е Меки Джос, баш за такива изпълнения. Ай, Мартине! Рибло, приключи, т.е. не е приключил, но за 3 часа толкова. Доста приятно се получи, всеки си хвана риба, направо ги разцепихме, тук ни заобиколиха стравари, взеха ни мястото. Заради Крис, ето го там, той спусна крайното място. Марто му се накара, Марто отиде някъде, ей, там. И сега носи третата въдица. Аделин ще каже няколко думи за пръчките, които ловихме днес. Аз и аз ще изкажа мнение, но все пак това лайтърмен ми се струят мекици, особено тия за ерията. Но ми хареса една от тях доста. Тая държа тъпо. Къде е микрофона? Къде е духа? Де? Марто долетя с въдицата. Ти какво държиш при тебе, артефакта? Аз при мен държа артефакт, една супер красива въдица, която може да се определи от средния до ниския ценови клас, говориме. Иначе въдицата е брутална, вижте изпълнението.
Fuji макародържач, боядисан. Това е стандарт за скъпите въдици като цяло. Много рядко боядисват самия макародържач, тъй като се оскъпява. Самата въдица е брутално красива. Много красива, както виждате, за мен е. Общо взето е точна тест по примамки, е доста точен, до 5 грама, както са казали. Проверено работи до 5 грама, с силикони работи перфектно, може да се използва според мен и за костурчета за микроджик. Това ще го проверя допълнително, тествах да ловя с силикони, мята ги доста добре, води ги доста добре, на клатушки е брутална. Просто замята, усеща всяко чукване и отделно има гръбнак, което е изключително рядко за въдица, за ерия въдица, защото това е ерия въдица. Но според мен може да се лови и по малки реки с нея пастърви доста добре и адекватно, тъй като има гръбнак. В началото е мека, за да ги държи като ластик, рибите не се откача, когато са без контри, но след това гръбнака позволява да има контрол. Доколкото мога да си кажа, разбира се, че имате контрол с въдица до 5 грама, но въдицата е топ. Водачите са с титаниеви рамки, сикови водачи, много хубави, много красиви. Бланката е супер добре пипната. Общо взето въдицата е много газарска. Ето тук може да видите, има надпис North Stream Area. И а то си е, пише си, че си е за този вид риболов. Че това си е въдицата за този вид риболов. Има няколко модификации от тази въдица. Тази конкретно е 6,5 дължина, което някъде може би трябва да е 1,95, може да бъркам, но грубо е горе-долу толкова. 0,8 до 5 грама. Има такава до 4 грама. Има с плътен връх, тая е табуарен връх. Мисля, че има две модификации с плътен връх. И общо взето въдицата в този ценови клас е топ решение и мисля, че си заслужава да я видите, да я тръсите, да я хванете в ръка. Тъй че смело напред и нагоре. Абе, що ми на мене ми хареса, имах късмета да хвана и аз една риба с тая въдица. Аз принципно такива суполи изобщо не харесвам. Но като хванах риба специално за платени пастърви, бих я ползвал за платени американки. Не че ходя толкова много. Днес сме тук благодарение на Марто. Къде си ти? Куче на исляма. Марто! Дойдеме тук. Аз щях да ходя за бели риби, но ето че дойдохме тук и решихме поне да тестваме въдици. Хванах риба с нея, голямо удоволствие, наистина усеща всичко. Почукване на тия водорасли пред нас ми кълвяха постоянно. Много добре се усеща. Но въдицата, която на мен ми допадна повече хора, ето това, провокаторче. Ето, да ви покажи и провокатора. Провокатора е изключително провокативна и красива въдица. Пипната е всеки детайл. Както виждате, от край до край. Е, тук си личи, че и аз съм я пипнал. Нещо интересно, може да видите, не знам дали ще го фокусира. Mitsubishi Carbon, може да видите. И е произведена в Корея. Въдицата е брутална. Fuji макародържач, корк. Отзад е акцентирано доста интересно фирменото лого. Както виждате, въдицата е с титаниеви водачи на Fuji с едно рам, едно кръче. Общо взето това е високия въдици, във високия клас се слагат лайтови въдици, тъй като тези водачи са предназначени за лайтови въдици, за максимална чувствителност и максимално да може да се олекоти въдицата. Добре, принципно те водачи знам, че са адски скъпи. Да, с скъпи, едното кръче. Скъпи са, един сет е може би около 200, понякога и над 200 лева. Само като водачите? Само водачите, тъй като този първия водач само е около 50 лева. Стига, бе! Аз да, това не го знаех. Много са скъпи. Въдицата е много, много интересен строй, тъй като е направена, като цяло тя има също няколко модификации, но да кажем, че две основни. Едната е с табуарен връх, който е мек, и надолу въдицата има гръбнак, което позволява, поне производителът казва, че това е въдица за риболов с леки примамки на мощни риби. И всъщност е точно така, позволява и малки риби да се водят и да се ловят добре, тъй като върха реагира адекватно, обира и не, няма го този празен момент на кълването, нали, да удари и да се откачи, защото въдицата не може да поеме върха. Надолу има гръбнак, което позволява страхотно да дърпате рибите, да имате контрол над тях. Много често може би се е случило в течение или
голяма риба да нямате контрол над рибата, което е ужасно по някой път и може ви коства рибата. Въдицата е супер добре балансирана, много стегната. Това, което ми прави интересно при всички въдици е, че при повечето, при този, при всички японски, дори и високи класове, изчезват държачите за примамки. Да, така. И аз съм те карал, примерно ти на моя въдица, да ми правиш такъв държач за примамка. Така, тук са го направили не просто държач, са го направили супер красиво. Вижте конеца само, колко красиво, вкарали са детайл, вкарали са изобщо... Всеки детайл по въдиците е много пипнат и това печели сърцата на много перфекционисти със сигурност, така че... Дори и Дани! Дори Дани, той сън не го хваща горкия. Едно конче да има настрани и край! Показах му въдиците на Дани, сигурно ще гледа този клип и сега не го лови сън в 4 часа или в 5 сутринта и пише: брат, не мога да спя. И нормално, сигурно и аз, ако не бяха при мене въдиците, и аз нямаше да мога да спя. Мене ми спи с три. Шефе, спиш ли? Показваме и други въдици. Ма тая мишче е добра, тая по-скоро. Аз я усетих като универсалка, защото ми допадна и на мене. Доста хардкор е, за разлика от тази, която си е специализирана за ерия. Той си пише на нея ерия, но тая може си я ползваш за всичко и си мишче и за големи пастървише. Това дали ни е отмъкна тая, защото тя е една, аз няма се докопам, но следващия път ще си взема и аз такава. Като цяло я пробвах с воблери вчера, тук на платеното не съм, но вчера ходих на дружба на езерото, пробвах я с воблери, тъй като се опасявах, че поради мекия връх може да не работи добре, обаче се оказа точно обратното, твичва перфектно. Придава едно страхотно движение на воблера и общо взето има гръбнак, за да туичва. Така че според мен този вариант на въдицата в различните му грамажи е една страхотна универсалка. Знам, че много хора търсят универсални въдици, тъй като когато инвестираш някакви пари във въдица, се стремиш да получиш максимално добро за парите си. А аз мисля, че тази въдица в този ценови клас, може би в България, ако няма аналог, най-вероятно няма аналог, но да кажем, че ако има, то е не много въдици могат да достигнат това качество за тези пари. А тази, която е при Марто, и Марто не иска да я даде. Марто! Дай насам въдицата! Дай да я видим! Да, това, което е при Марто, е страхотна въдица. Тя общо сето е фурор на руския пазар и украинския. Така ли бе? Тази ли е? Да. Тази ли е тачат много по форми? С това е нещо, което всъщност според мен е Nord Stream на шумя главно. Това е Ariel New. Това е новата версия. Има стар вариант. Има и Pro вариант. Новия вариант, пак както виждате, е много красиво пипнат. Цялата бланка, детайли, красота. Тигрова пастърва. Да, да, да. Това е люлински барок. Страхотна въдица. Бланката е на Турей. Турей, да. Общо взето въдицата също е топ качество. И пак е с... са застъпили пак скъпи водачи, Fuji, с титаниева рамка, страхотни водачи. Тук може да видите надпис си пише Fuji даже. Не знам колко мога да се хване. iPhone, но да. Като цяло е страхотна, виждате конците как са навити, вкаран е пак детайл в конеца, което си е голяма играчка. Аз като род билдър мога да ви кажа, че да вкараш конец изглежда не много трудно, но всъщност да го направиш на всичките водачи си играчка. Така че не са пестили от към детайл. Тук пак въдицата акцентирано фирменото лого. Тази въдица се различава от провокатора по строй. Поред мен личното ми мнение е, че тази въдица е много подходяща за блесни, въртележки и воблери, защото строя е много по-различен. Тя пак е стегната, доста стегната на тръскане, но с риба въдицата оживява, започва да поема и да гаси ударите на рибата. Като цяло върха е по-стегнат, отколкото е на провокатора, което е голям плюс, ако водите кранкове, ако водите воблери в течение. Тъй че за мен това е една страхотна пастърваджийка в различните грамажи. Тази конкретно е до 10 грама. Тази конкретно за тука не става за такъв тип риболов. 3-10, за тука е малко повече, идва малко по-твърда. Идва по-твърда. Зависи какво е, да. Но...
Да, на, Марто му хареса, той си я хареса тази, но примерно на за типичен такъв риболов на ерия не е най-доброто решение. Не, но за стрим риболов по реки, по дори езера, за пастърви, за костури, за штуки, е, за кленове по реките е бруталната въдица. Пробвах с кранк Е39-ка на Урфенс, той има доста силно съпротивление и ми беше любопитно дали ще държи в течение. Държеше го перфектно, което значи, че въдицата има много потенциал да стане също универсална въдица за хората, които искат малко по-стегнат връх и по-работеща цялата въдица. Но като цяло въдицата също е мощна, не знам дали ще успея да ви покажа самия строй. В принцип така не се тестват въдици, но... Да, е, така, е така не се тестват въдици, е така се чупат въдици, помежду да. Другото. Това е така наречения обратен ъгъл. Да, това е за обратния ъгъл, е много болна тема за много въдици. Дръпнете ли надолу към макарата, показвам така, върха най-често се чупи отгоре. А много хора си изтеглят влакното, за да си изтеглят влакното тук, дърпат и за първи път, като попаднат на лайт. Качествен лайт въдица и тя пръщи в ръцете. Да, така че това да знаете, колкото са по-скъпи въдиците, колкото по-качествен е карбона, толкова по-малко грешки позволяват. И всяка грешка се наказва скъпо. А, и друго нещо, което е важно, е така не се навива влакно. Както съм го навил аз? Навих го на място и не прецених и ме мързеше да го направя, но поне дайвата реди добре и нямах нито една брада. Вижте колко съм от това, трябва поне милиметър навътре, 2-3 до 5 милиметра навътре е добре да стои. Показваме на там и други видове въдици, има в ефтиния клас брутални въдици за парите си, има и в по-високия клас, ще ви покажем въдица за микроджик, специализирана, има в ефтиния клас, има в високия клас. Има много тематични от митологията на викингите. Има доста интересни... Помежду другото стартира новия сезон на викингите, така че сме точно в темата. Има скалдове, Тор. Въобще доста интересни работи предстоят, така че не забравяйте... Бифрост. Да, бифростове. Така че не забравяйте да се абонирате, натиснете червения бутон долу. Да кажем само 2-3 думи за примамките, които ползвахме днес. Горе-долу какви цветове, на каква дълбочина, защото горе-долу са едни цветове, Аделин ги провокира по някакъв негов си начин, като сменяваше цветове според времето, според вятъра. Ами като цяло, клатушките в началото рибите, като дойдохме, бяха супер пасивни, така и останаха до края, но искаха много бавна проводка, по някой път провлачване по дъното, с леко почукване на върха, за да може да... Когато следи клатушката, много често може да усесте едно тък, тогава е много хубаво да забавяте и да повдигате леко, за да имате успех. Клатушките, главно нещата, които при мен работеха, беше, че трябваше да има черен елемент, в смисъл да от едната страна поне да е черна, тъй като езерото е мътна водата и противно на повечето очаквания от вас, черното работи много добре в мътна вода, тестите ще се убедите. Когато се появи слънцето, розовото също даде ефект. Розовото в слънчево време, естествено аз го комбинирах черно и розово, да играя на сигурно. Зеленото, когато дойдохме, беше мрачно, облачно, духаше вятър и зеленото си каза думата, класиката. Там ударихме джакпота и аз, и Крис, и Даката, всичките ударихме джакпота с зеленото. Там ни беше силата на нас, на него настояхме, извадихме хубави риби. И като цяло, много странно, на силикони днеска нямаше риболов. Аз настоявах, защото ми беше интересно да пробвам. Така че когато нямате риболов на силикон, пробвайте клатушки и обратното. Общо взето легнат ли рибите по дъното и станат ли супер пасивни, силикона може да ви извади от вас от дъното, което е много добре. Е, не бе, имахме, аз имах няколко удара, ти имаше удари имах, също, да, но не се е хващ. Но това само според мен проявяваха любопитство, просто защото им мятахме някакви апетитни големи силикони. Силикони, да. Е, това е от нас, хора. Не забравяйте да се абонирате, натиснете subscribe бутона и до скоро. Ай!